Пише го 2. Добре дошли в Тристър Влогс и в днешното видео ще се опитам да вкарам топчето в 27 дупки на мини голф в Чехия. Надявам се да ми хареса, защото никога не съм играл голф. Си взема и наградника, че играете с мен. Айде! Естествено, че няма да има светлина. Слезахме от трамвая. Сега сме в някакъв подлез. Няма абсолютно никаква светлина. И 10-15 минутки до място. Мини голф. Пристигнахме и е доста слънчево. 26 градуса. Не съм сигурен. И това представлява добре. Грубо казвам. И за малко. Да, идвал съм тук и съм играл. Оба! Значи на второто сме. Абе, те са лесни са. И сега изхвърча. Ей! За малко. Ей го топчичо. И сега не го оцелва. Айде! Идвам тука и спидрънгвам. На трета сме. С един удар. Оп! Добре. Добре, с 2 пак е окей. Спидрън! Така. Спидрънър. Оп! Там трябва да го фана. Колко за ко? Опа! Къде отиде топчето са? Еми няма да съм с 2, да. Къде го ударих последно? Питам. Служи го някъде. Колко удара? Еми няма спидрън. A few moments later. Спидрън, бейби. Това ако го бях вкарал. Еми 3 са си 3. Така и се вижда това. Добре, окей. Номер 6. Ми, все едно играе голф. Ама, пак добре бе. Пише го 2. Аз да се засиля и го забих в това. В земята. Поклон. 2 удара, бейби. Време за офи. Ей! За малко. Мина добре, обаче. Ете 2 удара. Айде. Сега е време нещо да се разчупиме така. Добре си го на бабунката излезна. Втори аут. Мога ли от тук да игра? Yes, бе! Въпреки, че пак няма го вкарам с 2. Само на късмет мога да разчитам. Айде да го пише 3. Четири. Мале, издъних се. Какви са шансовете да отиде топката там? Добре, няма нищо да казвам. Има 4 удара, да. Точно. Защото единия се излигави. Отиваме към 11-то, където трябва да... Къде е топче? Его. Там трябва да вкараме. Айде да послушам стратегията на Вуйчо. Да видим. Ти имам и стратегията, какво се случи? Ударих го съвсем по средата. Повече никой няма да слушам.
А наляво, а надясно. И хоп в лойното прясно. Ако го бях карал... Тихо, тихо са. Yes, бе! Аз имам тактика. И аз имам тактика, даже ще го направя са. И аз имам тактика, направо директ. Иде са. Така не е честно, Що? трябва да си го сложиш по средата, по-моему. Не, можеш на линията на където искаш. Където си искам, мога да го сложа по В принцип. началната линия можеш където искаш. Викам си, тък му единичен и айде, няма такова нещо. Айде, двойка. What? Айде сега, давай. Ръде. Ръбе, Стефчо. А наляво, а надясно. Разгеля. 14. Я малко мисъл да вложиме, въпреки че при мен не цари мисълта. Кой знам ще сбила. Да ти имам и... Да му имам и това. Боже, това ако беше влезнало... Боже! Добре, това ми костваше много усилия. Колко? 4 ли? Колко? 4 не е. Топчето даже не е тръгнал, това е някаква тъпа прах. Лали, какъв удар! Дами и господа. Давай, Стефчо. Два удара ли? 3, ама пак то късметлийски удар. Как се чувствате, господине? Хубаво. Добре, просто... Не, просто наистина така се случва. За голф не ставаш? Ни за голф, ни за оператор, ни за нищо. Ако го бях чукнал повече... Три ще са. Да не ме проклинаш, 3 са. Да ти имам и... Ами... Не! Не, няма да пишеш 9, защото не мога да открия топчето. Колко удара за 7? 2? Сега имаш 2. Ще стана 4. Не, 4 ще стана. Айде, Вуйчо! Казах 9, 4 са. Време за 17 удар. От тук, ако го вкарам, съм бог. Не можеш. Дали? Ама на 5 пъти. Гледай как на 3 пъти ще го вкарам. Погледни. Видя ли? На 3 удара, на 3. Точно. Така, отиваме към 18-то. Тук пак си играе на онче-бонче с този камък. И аз ще игра пак. Директно. Аз на тебе вече съм ти ги написал и на тебе 9. Ей! Четири. И една наказателна точка 5. Защо? Защото минаваш с обувките по... Сега ще трябва да се мери за световно. Стига! Пиши 3, 5 минус 3. Какви са те бабуни са там? Аре, моля ви се. Гледай къде зафичих топчето. Бас. Айде сега може, господа. 2 опита. Айде най-интересното е тук според мен.
Дали ще оцеля тръвата или не. Шансовете са 1 на 1000. И сега топчето да ми спре в тръбата. Това ще е уникално. Мислих си го по друг начин, да, ама. Видя ли го? Щеше да излезне. Бати късмета имам, честно казано. 3. 23. 23 с бабунка. Сега ако оцеля ще е чудо. Тихо! Тихо да не те прокълна. Айде, нали е чудо? Ето чудо е, да. Аз не съм направил нито една единичка обаче. Не ти трябва. A few moments later. Не мога да го оцеля. Където май отиват на 9. Вече са 5. Е, 7. Никога повече няма да играя мини-голф. Заявявам го и пред камера, и пред вас. Опа. Сори. Пиши ги 9, моля. Отказвам се с това. Отказвам се. Как да мина през това, майка му? Си чупа главата, честно казвам. И не... Че се ходи на долното. Край, аз се изнервих. Изнервих се. Официално файла с кой е победител съм го изгубил, тъй че нека ви кажа. Включвам се, разбира се, от едита. Значи, аз съм втори, Войчо ми естествено е първи, баба ми е трета и братовчет ми е четвърти, мисля, че. Това е разпоредбата. Изнервих се. Не ми беше яко в последните две. Просто не можах нещо да вкарам топката и да, и оттам тръгна изнервянето. Но иначе си прекарах много яко. Надявам се и клипът да ви е харесал. И да, чао до следващото видео.